Здравейте, момчета! Плачеме нова поредичка. Съжалявам, че не сме качвали малко време, но... в живота. Какъв има аз просто не се усещам. И така, името на компанията ни ще е... ID Gamers... BG. Така, моето име ще е... Илиан. Илиан. Така. Ще съм мълчай. Hello, Levine. Съм и то негър. Не съм. Аз не ме изкарвам. Какво си китаец, аз няма да игра с него. Айде, така, почваме. Уху! Може да се закупите от Steam. Така, първата ни игра ще се казва... Първо да ви обясня какво се разправя. Така, избирате името на играта, избираме топикът, какъвто може да има много топици. Така, после избирате какво ще е на Action, RPG и такива работи. И после платформата, на която ще е PC или G64. Така, тази игра се крепи да правим игри. Така, и почваме. Първата ни игра ще се казва... Мустакатия... Рай. Мустакатия Рай. Така, ще на Спейса и ще Adventure. Приключенски да или екшън. Приключенски ще има. И ще е на PC. Интересно. Не мога да дам Next. Аз не съм го избрал. Окей. Whatever, 2D графики. И да видим. Дани ключа да игра чест, с малко ще имаме клип на нея. Значи, първо ще направя няколко. Така, малко ще... На Adventure ще имам така, сторка ще така, геймплей ще е по-нагоре, енджина. Да знае, че много когато са малко затоварени част от съизтеха приключи, сега трябва да почна от начало и да стигна там, где бях свършил планетата. Така, и ще играем. Тък малко бях стигнал до преди, ще е там. Аз съм така. Така, да видим каква. Дали ще забогатеем още от първата игра. Така ще има диалози, толкова като средата. Лева дизайнът ще... по-надолу. Така. Vertical Intelligence. Сигурно ще нагледате малко. Аз ще го качим, защото те характери... Никога направи. Ако питате с кое снимаме, аз снимам с OBS, т.е. с Fraps. Но вие са нещо като ние трябва да намеря специалната версия. Защото като си пускам OBS-а, нали пускам да снимам, обаче той забива или той не ми има какво, разбира се, някакъв. Ти той къде да нас снима какво, че да се покачва. Окей. Така, знам какво е тук, защото вече съм чул хиляда пъти. Така, чакаме бъговете. Ще изчакаме едно технологии. Още едно. Още една технология. Айде стига с тия бъгове. Свършиме. Game Dev. Създаваш игри. Не ли знаеш ли? Аз я купих. Вчера се я купих. Много хубава игра. Не изкупих я, маняк. Не знам. Сега малко ще кажа. След като свърша клипа и ще кажа. Не, ама косплей.
трябва да се скупуват игри. Какво се прави? Така е. О, това звък като хора ще есента чак, 2016 през есента. Пише какво 2016. Така. Да гейм ревюто да видим. Мага. О, боже. Първата ни игра почва с 2 и 3. Ужас. Единица! Не, ох боже. Чакай, че ще да плодия. Това да ни е даскало. Ох, 2, боже, ох, мамо. Почваме много зле. Сигурно няма да имаме... Ще останем на минус 20 фена. Карай сега, Така, доста парички взема. Поне ще изкараме паричките пак. да имате. Дай бързо да Иляне, видим гейм. знаеш, няма да играем Dust нещо, защото установих, че на Dust 2 има най-много хакери там. Добре. Това ми само да спра. Custom Engine. Опа. Чакай малко. Малко така. Така, new topic да видим какви са. Пиратис. Ще изсърджим Пиратис. Пирейт. И да видим. Майче ще си избим парите тук. 2000 дарки. Окей. Добре. Така, сега почваме нова игричка. Ще има... Ще на Military. Action. PC. Окей, айде няма да на PC, ще е на G64. 2D графики. Така. Почваме. Щом ще екшън, много малко квестове ще има. Story. Така... Така, бла. И за какво го правиш на PC, а не на това? За какво не го правиш на PC, а на това? Ще видим така, защото има повече го играят. Повече хора имат G64. Ти не гледай вече хора. Да, ама те предполагам, че после G64 ще фалират, така че. Хора, да знаеш, че ще ме информира още сега, той една почва да снима много клас двойката, за това, че ще му отстъпя на него да снима там. Още ще се знаете, ама... Да, не се знаем. Ако искаш, ще му Те дам. лозите ще са пак малко. Окей. Така. Но има време да усъди сега. Има. Мои сме мъртви, мои сме... Всичко може да стане. Може да жени ми. Тъй. Не, сме мангали, извиняй. Между другото, звука ще е много добре за екшена, че трябва много як звук. Ще е много на макс. Отбори са пълни На минус 3000 съм. Перфектно. Мисля, че това е най-перфектно нещо на света. Минус 3000 пари? 3200. Минус 11 000. Така. И така завършваме играта. Бързичко да си изкараме парите, ще стане лошо. За нови рекорда. Така да да видим. Бали. Don't stop. Така. Ever stop believe. Така да видим рецензиите, но пак да не са слаби. G64 PC ги им давам, ето както ви казах, че PC ги измества ги. Забравих да кръстя играта си, право на мен. Поне е по-хубаво. 6, yes! Една петичка, а не шестичка, окей. Това е добре. И петичка. И още една петичка, предполагам, че това ще е 5,50. Шестичка. 5,75. Окей. Да видим колко ще изкараме. Да, 5,75, окей. Ай, терката. Останало от пак, както играта бъдна е. My game is locked, man. I hope no problem. Маляка не ме мълби! Добре, малко по-тихо, Данка, защото... Не знаеш що. Така. Между другото, това ще ме спукал, ще ти... Да, мой да сняме на Гари Мот, не знам. Ще ми спука, че това вече... Втория месец имаме повече печалби. Тук си изкарахме парите много хубаво, даже много ги направо. Мой да са цикла. Чуват ли се? Да видим, имаме work, да видим дали може да се справяме.
Охо, 33 технология, технология, what the hell, аз няма как да съм той. И това може би ще го пробвам. И това. Дай го пробваме. Дай мой, дай. Май, че успеем. Да, ще успеем, окей. Само да не се чеше, че ще го убия. Дай гъджа. Така, взехме малко парички допълнително. 19 000. Окей, сме 10 000 набрали. 100 000, сме 10 000, къде ги броя? Тъй. Ще вземем и това. Да видим дали ще успеем да го направим. Дизайнът трябва да ме повечко. Май, че няма успеем този път. Някакъв филът на скайпа, това не ме интересува. И добре, успяхме. Още 19 000 отгоре, окей сме. Перфектни сме даже. Така, правим нова игричка. Ще е на пиратите, този път. Ще е Adventure. Не, ще е RPG. RPG на G64. Така. Видим сега. Щом ще RPG, ще искам на много квестове. Engine ще повече. Да видим как ще се справим с тази игра. Една десятка ще не е хубаво. За идеолозите пак ще много. Малко по-малко, но пак ще доста. Значи така. Така. Да видим. Тази поредичка ще е интересна. Да видим дали ще стигнем до... Нагоре и нагоре ще стигнем ли. Така, тук не ги пивам много. Така. Да видим сега дали ще изкараме мангизите. Охо, имаме нова Nintendo. Създават нова конзола TES. Така, малко технология, едно технология лидира дизайн. Годжало. И завършваме играта. Имаме саппорт. Thank you. Окей. Така, уха, вдигаме левелчета. Дано да имаме хубава оценка. Видим. О, боже! Единица, нали? Не, ти отличи. Петичка пак. Петичка. По-злеше от другата, ма. О, седмичка, петичка, шестичка, окей. Шестичка, още една молята. И така ста. Окей. 5.25 мисля, че... Да. Няма време. Да, бързо ресърчаме. Не бързо, аз. Какво беше Рай ДХМ? Интересно. Ще го проверя другия път. Ще видим какво е. Фентази. Сега малко фентази ще имаме. Ще играят от Европа, има някакви Европа също аз. Европа ние ще ги смачкаме. Така, фентази да ресърджаме. Така. Сега е двойна лекция. Така. Така ресърджахме фентази. Сега давайте да направим една игричка на фентази. Фентази е симулатор на фантазия. Да, може би ще стане хубаво на G64. Чакай сайт. Окей, да видим сега. Това ще е за този клип. Малко след като направим тази игричка, ще свършваме, защото да не съм много дълъг. Защото пак на цел са дълги. Ще трябва ходим на даска и... Да не възанимаваме с личните проблеми. Сигурно, както и да е, да, продължаваме. Fantasy Simulation. Диалози ли? Без да иска... нищо. Квестове ще има, ама диалозите ще са много малко. Аз видях какво направих изобщо. Дадох много бързо окей. Така сега, без да искам нищо. Графиките ще са много добре. Мора дизайна ми чак толкова. Ето го вече излязе. Today the new platform
PES by Nintendo. Окей. Тя ме е в малко. Хайде, тук изхвърляхме доста парички. И аз отново не се кръщавам игрите. Мега глупака съм. Ойче, сега от сега нататък ще ги кръщавам. Просто са в тапаки така. Уха, светките и много ги видях. О, смичка, браво, браво, браво. Тази игра ще е хубавичка, ще изкараме доста парички. Щичка? Окей. А сега е горе-долу. Седмичка. И това трябва да е девятка, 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 осмичка, окей. Да видим, имаме ли някаква нова работа да правим. Ето е тая работа ще имаме. Докато взимаме парички, ще малко ще бачкаме за парички. Така, да видим сега някаква нова работа. Ще пробваме това, ще гоним 5000, нищо. Няма как да стане. Няма. Малко ще чакаме да успеем малко по-късно. Нищо сега, така. Не сме правили на спорт и на медиа. Давай на спорт ще направим. Ой, добре, ще направим още на игрички, защото... Опа. Олимпиадата... Потичане. Олимпиадата потичане ще... За стратегия. Ще на... Не мисля да е 8000 за лиценз. Така че ще остана. Охо, чакай, че той много ги изместил, бе. А, не е много. Тричи. Все едно, значи ще остана тая. Второто и кое стоите, ще са на стратези малко. Не, изобщо няма да има. Така всичко ще напълнува. Добре, whatever. Не го слушайте дането. Игнор! Така, тук съм. Игнорвайте дането, защото само той ще говоря по тела. Тегли сме свънали. Прибили сме по отбой някаква клас. А, така бе, да го убият да нове. И после извика едни от Бургас са ги... Защо не са го прищукали да умре, бе, мамо да иба? Ние, защото те там са закачали приятелките му, и когато се закачали с ние. 4-12 класите са научили да там учени пак. Хични модели, така. Такова там. Идваш ли? Последна игра правим. Последна идва, защото начало. Олимпиадата потичане. Финиш ме. Да видим сега. Сега ще рекламираме ряд. Ако искате да си купите играта, ще има линк в описанието. Слабо. Да ще кажеш. Ние дай го не съм човек, защото те са прави. Ако искате, добре, ай. В мен да ми ще ви дам играта линка. Направо ще я дам от Замунда, защото вие няма да си правите труда да си купите от Steam, така или иначе. Качува Георги човек, их диска натаска от Георги. О, може. Добре, сега сме занимавали хората с глупости. Майто, това е петичка, де. Ай, сега правим Game Engine. Правим си един Game Engine. Ще направим един Game Engine и ще спираме клипа. Каква глава? С лявата ръка ми е мегал долу.
тук имаме, че не се щупи това клатане. Клати. Много малко хора намираме, човек. Кои това направо? Да правим къстъм engine. Айде, Искам бе, да има свързана история, сейв гейм. 2D графики по-хубави. И така. 90 000 ще ни се израси, но... Така се прави, като си геймър. Като създаваш игри. Като имаш компания. Създай от вас, от вас 3. О, това са 3, нали? Не ще ги изпревариш тия тапаци. Да, те бахти бавници. Маняк, ти знаеш колко трудно сега, знаеш какво ще е трудна историята, човек, да измисля. Това ми стана мега обърканото. Защото аз не искал хора Whistleblower, ама ще аз нямам. Това я съм е така. Да, what the hell. Whatever. Така. Congratulations и... Да, мисля тук да спра клипа и... Бъдете здрави! До скоро! Не умрете, прави, чао. До скоро!